Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители, аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията ни накратко. Иван Капралов ще бъде обществен посредник на Шумен за втори мандат. За него гласуваха 37 общински съветници. Спад на безработицата в област Шумен през април. През месеца на работа са постъпили 828 души, в това число 161 младежи. Съветниците отложиха с месец прекратяването на общински пазари. Решението беше взето след продължителни дебати. Иван Капралов ще бъде обществен посредник на Шумен още един мандат. Днес той беше преизбран от Общинския съвет след тайно гласуване. Вота проведе комисия с председател Общинския съветник от АБВ и заместник председател на местния парламент Пламен Петков. След гласуването той обяви резултатите. 40 общински съветници пуснаха своите бюлетини за омбудсман на Шумен. Иван Капралов получи подкрепата на 37 от тях, а за другия кандидат Виолета Василева гласуваха трима съветници. Преди тайното гласуване двамата кандидати презентираха своите идеи. Това, което ме привлича в работата на обществения посредник, е възможността за личен контакт с проблемите на гражданите на община Шумен. Институцията на обществения посредник е оголеният нерв на нашата община за проблемите на хората. Предизвикателството от дефинирането на проблемите, посредничеството между проблемите на гражданите и възможността на местната власт да ги реши, удовлетворението от вземане на решение, това са стъпките, които могат да подобрят живота в нашия град. Какво ви предлагам в края на следващия мандат? Време е, след като стигнахме до тук с институцията, аз като човек, който се кандидатира за този мандат, от сега ви казвам, че ще водя с вас дебат на тема самостоятелно перо в общинския бюджет. Така както си има перо за институцията на Общинския съвет, да има и за местния омбудсман. Мисля, че тази тема трябва вече да се изговори. Трябва да се правят известни промени в правилника 13 години по-късно, вече знаем какви са грешките или кои неща трябва да се изгладят в правилника на институцията и това е редно да се направи. Разбира се, работата с гражданите и гражданските организации, скоро се очаквам да се чуе и гласа на Обществения форум на неправителствените организации, които имат конкретни искания към Общинския съвет. Така че се надявам с посредничеството на омбудсмана и това да се случи. Според правилника за дейността на обществения посредник, това ще е втори и последен мандат за Иван Капралов. Общинският съвет в Шумен отложи с месец прекратяването на общински пазари. Решението беше взето след продължителни дебати. Кметът Любомир Христов предложи до 2 юни управителят на дружеството Тодор Тодоров да представи подробна справка за стоките и услугите, за които е ползван данъчен кредит, както и за размера на дължимия за възстановяване ДДС при дерегистрация. Предложението на кмета беше подкрепено с пълно мнозинство. Дебата в сесии на зала започна с изказване на един от наймателите на пазара, доктор Валентин Атанасов. Той апелира към пълна промяна на формата на управление на общински пазари. Бих охарактеризирал положението като трагедия. Ще започна. Има 13 помещения, които са празни и не заемани никога. Две от тези помещения, може би 6-7 години, от самото им построяване нямат наематели. Защо? Защото нямат вода, нямат туалетна, нямат мокро помещение, нямат търговско лице, няма и отварен прозорец дори. Общинският съветник от АБВ Валентин Велев попита до кога ще се търпи този битак на общинския пазар. Даниел Данчев от БСП предложи, ако се налага, да се смени управлението, но да не се ликвидира дружеството. Кметът Любомир Христов отхвърли обвиненията, отправени от групата на БСП за политическа чистка. Ако аз исках да си реша проблема, както господата от БСП казват, че политическия въпрос е, че искам да освободя тяхния лидер. Може би сте чели закона за управление, който ми дава право от наредбата, който ми дава право с 3-месечно предизвестие аз да освободя управителя на пазари. И аз питам господата, може ли някой от тях да стане и да ми каже, да посочи един човек, който съм уволнил по политически причини.
Веселин Пенчев постави въпроса за тегления кредит и връщането на ДДС. Той попита и какво ще се случи с наемателите на пазара. В раздел 4 от договорите им, в точка 2.2 е записано, че договорите с наемателите се прекратяват при промяна на собствеността на капитала на дружеството или при обявяване в несъстоятелност, запетая ликвидация, запетая приватизация на дружеството или отдаването му на концесия. Аз съм изумен от вашите изказвания по медиите, че вие нямало да прекратите договорите. Ами че той договор се прекратява автоматично. По силата на закона и по силата на самия договор. Решението за прекратяване на търговското дружество Общински пазари се очаква да бъде взето на следващото заседание на местния парламент през юни. Атракционното туристическо влакче ще продължава да радва децата, родителите и гостите на Шумен и през юни. Кметът на общината Любомир Христов и да даде заповед, в която определя времето от 1 до 30 юни. Атракционното туристическо влакче да се движи по досегашния маршрут по пешеходната част на булевард Славянски до хотел Мадара и до кино Херсон. Работното време на влакчето е от 9 до 21 часа и 30 минути всеки ден. От общината напомнят, че пресичането на улиците Панайот Волов и Климент Охридски трябва да става само на определените за целта места. Останалите теми в емисията. Спад на безработицата в област Шумен през април отчитат от Бюрото по труда. През четвъртия месец на годината броят на регистрираните безработни в региона е 11711 при 12409 през март. През април миналата година те са били малко над 13450 души. Още по темата вижте в следващия репортаж. Равнището на безработица в Шуменска област през месец април е 15,4% и бележи спад с 0,9 пункта спрямо предходния месец март. В град Шумен броят на регистрираните безработни през месец април е 2190 при 2410 месец по-рано. През април в бюрата по труда от областта са заявени общо 714 свободни работни места, от които 613 на първичния пазар на труда. Търсят се най-вече кадри в сферата на преработващата промишленост, на търговията, селското стопанство, хотелиерството и ресторантьорството. На работа през април са постъпили 828 безработни. На първичния пазар на труда са наети 674 лица с 116 повече от предходния месец март. С посредничеството на бюрата по труда от Шуменска област малко над 370 души с осигурена заетост в реалната икономика. През месец април на работа са устроени общо 161 младежи до 29 години, от които 70 на възраст до 24 години. И още по темата за трудовата заетост. Област Шумен заема 13-то място в страната по брой наети по трудово правоотношение. Това сочат данните на Статистическото бюро в града за първото 3 месечия на годината. По размер на средна работна заплата регионът ни е на 11-то място. Увеличение на наетите лица се наблюдава в по-голяма част от икономическите области. Най-много са работещите в преработващата промишленост и търговията. През първото тримесечие на тази година, към края на месец март, наетият персонал в област Шумен е увеличен както спрямо същия месец на 2015 година, така и спрямо декември 2015 година. Това ни позволява да запазим 13-то място по брой наети лица сред 28-те области на страната. 788 лева е средната брутна работна заплата в областта през месец март при 952 лева за страната. Най-високо е средното възнаграждение в област София, близо 1300 лева, а най-ниско то е в област Видин, 638 лева. По отношение на средната работна заплата сме на 11-то място сред 28-те области, но за разлика от персонала, който нараства, през първото тримесечие на тази година средната брутна работна заплата на наетите лица е по-ниска в сравнение с тази през декември 2015 година. Най-добре платени са работещите в сектор финансови и застрахователни дейности с над 1500 лева средна месечна заплата. Най-ниско заплатени са заетите в хотелиерство и ресторантьорство с 445 лева средно възнаграждение за месец. Между 3 и 5 лева се движат цените на традиционния пролетен плод черешите. Заради високите цени най-често клиентите купуват количество до килограм. Общото мнение на търговците на кооперативния пазар в Шумен е, че по-високите цени са повлияни от слабата реколта. Дъждовна е годината и нормално при дъждовна година да няма череш. Напуква се бързо.
Затова ли цените са около 5 лева за килограм? Нормална е цената да е 5 лева. Нормални са цените за в момента. На какви цени са? 5 лева е, както всяка година, между 4,50 и 5,50 са движат цените. Цените за сега в Шумен са задържани. Другите градове съм чувал, че са много над 5 лева на черешци. А очаквате ли да паднат цените в течение на сезона? Не, на качествените черешци ще остане. Може би с по-ниско качество ще има и по-евтини. В повечето случаи хората купуват между половин и 1 кг от сладкия плод. Търговците обаче коментират, че като цяло клиенти липсват. Върват ли черешите и ягодите, макар и цените да са и малко по-високи тази година? Къде е висока цена на 3 лева? Не върви нищо, страшна работа е. Защо не купуват хората тогава според вас? Нямат пари, бе. Цените на черешите тази година са доста по-високи, дори и от тези на нетипични за сезона плодове като пъпеши и кайси. Ето защо на пазара повече върват ягодите, чието цени са по-поносими и се движат от 2 до 3 лева за килограм. 3 лева за килограм не е ли малко височка цена? Как им се струва на клиентите? Е, днеска те, утре те, не знаеш. 1,80, днеска 3 лева, може след един час да панат 2 лева. Всичко става. Според търговците, цените на черешите може и да паднат, но поне след 2 седмици и то при сухо и слънчево време. А в Шумен абитуренските балове преминаха без инциденти. По информация на областната дирекция на Министерството на вътрешните работи не са получавани сигнали за проблеми в заведенията, където са празнували зрелостниците. Не са регистрирани и пътни инциденти с абитуриенти, както и нарушения на обществения ред. И в края на емисията поглед към по-важните теми от деня. Иван Капралов ще бъде обществен посредник на Шумен за втори мандат. За него гласуваха 37 общински съветници. Спад на безработицата в област Шумен през април. През месеца на работа са постъпили 828 души, в това число 161 младежи. Съветниците отложиха с месец прекратяването на общински пазари. Решението беше взето след продължителни дебати.